Здравейте, аз съм Иван Манков Гатака. Добре дошли в поредния урок от серията за обектно ориентирано програмиране. В предишния урок се запознахме с шаблона декоратор, който имаше за цел от едни входящи данни да ни покаже няколко различни изхода. В този урок ще се запознаем с шаблона фабрика, factory, който има за цел да скрие логиката по избор точно кой клас трябва да бъде инстанциран, да е сложен на едно централно място и общо взето да направи нещата малко по-ясни. Нека да го нагледим това нещо с пример, използвайки кода от предишния урок. Имаме HTML декоратор. Обаче може да имаме и PDF декоратор, може да имаме DOC декоратор, може да имаме една серия от класове, които са свързани логически по някакъв начин, най-често класове, които споделят един и същи интерфейс. Общо взето класове, които в крайна сметка се свеждат до взимането на някакъв точно определен метод. Тоест ние винаги викаме един и същи метод, в нашия случай getFormatedOutput, без да ни интересува кой е обектът, дали е HTML декоратор, дали е PDF декоратор или нещо подобно. И ако продължим с пример от предишния урок, в зависимост от избора на потребителя или там някакви условия, нормално какво се прави? Почваме да пишем и if, еди какво си направим HTML декоратор, else if, еди какво си направим и PDF декоратор, else if, еди какво си, в един момент се получава една дълга серия от else if-ове и вътре всъщност реализираме логиката точно коя инстанция да направим. Всъщност тук правим само инстанцията, правим примерно new HTML декоратор или еди какво си, и някъде там след като свърши цялата тая логика, имаме съответната променлива, т.е. тук винаги правим една и съща инстанция на различните класове, т.е. правим инстанция на съответните класове, но винаги я слагаме към една променлива и накрая просто казваме този общия метод за тях, getFormatedOutput, го викаме някъде си тук долу. Всъщност това няма нищо лошо. Нали, да напишем примерно if, else if, нали, ако е по-дълго, нали, трябва да помислите да използвате switch. В това няма нищо лошо, обаче има един малък проблем. Ако примерно кода ни не върви, т.е. може да се стигне до... кода може да мине по различни пътища, ако такъв е дизайна на приложението. И примерно същата логика, същата дълга серия от else if или switch и така нататък, да я накараме, т.е. да трябва да я сложим на друго място, ние трябва да направим copy и paste. Защото просто така ще стане. Това не е много практично, защото след това, ако смениме логиката, добавим нещо ново, добавим нов декоратор, премахнем някой, трябва да обходим целия код. И всякъде, където сме реализирали тази дълга логика от if, else и така нататък, трябва да я променим. Това не е много практично. Точно тук идва идеята на шаблона factory, който централизира логиката по избор на това кой обект трябва да бъде инстанциран и връща точната инстанция. Разбирате ли? Ние викаме, няма значение кой обект викаме. HTML декоратор, PDF декоратор, в крайна сметка всичко се свежда до getFormatedOutput. Тоест, идеята на factory е да скрие логиката дали ще бъде HTML, дали ще бъде PDF, дали ще бъде DOC. Просто да ни върне една инстанция. Нас не интересува коя е тази инстанция. Нас не интересува, че тя ще има метода getFormatedOutput и ние ще го извикаме. И всъщност нека да го нагледим това нещо, ще ви стане още по-ясно. За да станат нещата малко по-ясни, ще направя един нов клас, който ще го кръсти PDF декоратор, който ще играе ролята на втория ни тип декоратор, примерно PDF, тъй като имаме вече HTML. Нека да разкарам тези неща от тук и всъщност за да сработи кода правилно, трябва да кажа, че този object е равно на object. Продължавам с кода от предишния урок, предполагам детайлите вече сте ги разбрали, няма нужда да ги повтарям. Така че тук само за да е ясно, че викаме PDF, ще сложа просто текста PDF. Така че имаме два. PDF декоратор и HTML декоратор. Сега, нека да направим един нов клас, който всъщност ще бъде самата ни фабрика и ще е кръсте декоратор factory. Factory. Така. Факторито, фабриката, принципно работи статично. Има и няколко модификации, няколко имплементации с абстрактни класове и така нататък, но тук ще разгледаме статичната версия, така че, щомто ще е статична, забраняваме правенето на нова инстанция, да не би някой така за шега да вземе да направи инстанция на класа и оттам да се объркат нещата. И правим един публичен, статичен метод, който ще го кръстим примерно select. Значи, за разлика от singleton, където общо взето метода е силно препоръчително да се казва getInstance или singleton, при factory шаблона общо взето програмистите не сме стигнали до някакъв кой знае какъв консенсус как трябва да се казва този метод, защото това е целият клас, това е цялото factory, както ще видите след малко, така че общо взето си го пишем както си искаме. Идеята на този клас е ние да му предадем някакъв параметър
И спрямо този параметър, той да избере точно коя инстанция, дали да бъде HTML, дали да бъде PDF. И така, нека да направим следното нещо. If type е равно на HTML, HTML ще ми върне new HTML декоратор. Обаче не трябва и обект, за да може да работи правилно, така че нека сложим просто като параметър object. Нека да сложим един else if, примерно type е равно на PDF. Тогава всъщност ще върнем new PDF декоратор. И това е всъщност цялата идея на факторито. Абсолютно цялата идея на факторито. И вижте сега какво се получава. Имаме някакви условия, някакви си, и казваме, че променливата А трябва да вземе инстанцията от декоратор фактори, но нас не трябва HTML. И понеже за да работи правилно цялото нещо, ние трябва да предадеме article като обект, за да може все пак да се сработи всичко. И сега, ако извикам get formatted output, какъв е резултата? Декоратор фактор е not found, естествено трябва да го инклубнем. Декоратор фактори, нека да видим какъв е резултата. Hello декоратор, както виждате, и той е удебелен, защото сме извикали HTML. Ако кажем примерно PDF, вижте какъв ще бъде резултата. PDF декоратор не е, да, не е намерен, естествено трябва и него да го инклубнем. Всъщност при PHP има нещо наречено auto-loading, който всъщност ще спести всичките тези проблеми с кое сме инклуднали, кое не сме инклуднали, но затова малко по-нататък, затова сега ще го правим по трудния начин. Както виждате, имаме PDF Hello декоратор. Тоест, само сменяйки, ето тук, какъв тип ние искаме, ние получаваме нов обект. Но виждате ли, че ние може да имаме тук, ако искаме 1000 обекта. Няма никакъв проблем. 1000 декоратора, 1000 типа. Ние, при нас всичко се свежда до get formatted output. Така че работата на декоратора, на фабриката, е да избере спрямо ето тези условия, които сме дали, кой обект да ни върне. Но той е най-ефективен, когато имаме обекти, които споделят общи интерфейси, обекти, които са от един тип, обекти, които в крайна сметка трябва да вземем точно определен и знаем точно кой определен метод след това трябва да вземем. И всъщност това е цялата идея. Както виждате, по този начин ние централизираме цялата логика. Това нещо вече може да го използваме където си искаме от кода. Когато тръгнем да правим някаква промяна, ние правим на едно място и то автоматично се отразява навсякъде. Тук в фактори шаблона много силно е застъпена идеята, всъщност, че нещата трябва да бъдат на едно място, централни и силно контролирани. Така че това е фактори. Общо взето, както виждате, е просто един статичен метод, но върши изключително много работа, защото вижте колко много упростява кода. Не можем, това нещо, когато го викаме някъде другаде, ние нямаме дълга серия ифове. Тя е някъде другаде изнесена. Тя е изнесена вътре в него. И сега конкретно за PHP, искам да ви покажа един трик, който много често се използва и по-нататък с auto-loading-а много често се използва. И това е автоматичното... Това е пряко следствие от динамиката на класа. Нека да направим следното нещо. Lower type. Всъщност нас не трябва UTF first. Сега ще ви обясня какво точно пише. Нека пробвам да го напиша, че ми е малко трудно да пише и да говоря. Предполагам сте го забелязали вече. И така сложим примерно декоратор и да кажем return new a object. Всъщност какво се получава? Ето този код. Ето това. Str:lower ще направи абсолютно всички букви на type малки. А UTF first ще направи първата буква главна. Тоест, ако ние тук подадем PDF, няма значение по какъв вариант, той първото нещо, което ще направи, е да го направи на малки букви, след което ще направи първата буква главна, след което добавяме текста декоратор. Тоест, ние създадахме стринга PDF декоратор, точно както името на класа. След което казваме, направи ми нов PDF декоратор. И този начин ние си имаме PDF декоратор. Ако искаме примерно да имаме HTML декоратор, тук може да си напишем HTML, както си искаме, защото сме нормализирали текста и получаваме Hello декоратор.
И това е в крайна сметка. Естествено, тук трябва да. Нали, това е много простичък. Пример, нали, трябва все пак да помисли, да се провери дали типа е подходящ. Смисъл, ако някой напише хабала бабала, няма да си получиш и срещи грешка и така нататък. Но общо взето иска да ви покажа един дребен трик, как може динамично да се правят инстанции на класове в PHP, само имайки името му някъде записано като стринг. И общо взето това е цялата идея на фактори. Както виждате, идеята е доста простичка. С няколко думи пак ще се опитам да обясня всичко, което казах в този урок. Идеята на фактори, на фабриката, е да скрие логиката по определянето на кой обект трябва да бъде извикан. Ние може да имаме много сериозна логика, но това нещо е най-ефективно, когато класовете, обектите, които всъщност ще работят с факторито, споделят общ интерфейс или в крайна сметка се свеждат до това да извикам един определен изход. Защото ето вижте, този код вече тук не го интересува дали това нещо е PDF, дали е HTML декоратор или нещо друго. Той знае, че трябва да извика get formatted output и ще се свърши работата. А работата вече на декоратора е да избере точно аджеба кой обект трябва да направи. По този начин централизираме логиката на едно място и може да използваме тази логика многократно. И след това модифицирайки я, се модифицира автоматично навсякъде. Виждате колко елементарно, просто един статичен метод. И повечето шаблони в крайна сметка се свежда до такива дребни решения. И това в крайна сметка може да ви улесни живота страшно много. И това е идеята на обектно ориентираното програмиране и на шаблоните за дизайн. Така че това е за този урок. Отново казвам, факторито има няколко други модификации, няколко други имплементации. Ако искате, помислете как по друг начин може да стане това нещо. Вие подавате някакъв тип и вие спрямо този тип трябва в крайна сметка да върнете определения обект. Може да стане с абстрактни класове, може да стане по много различни начини, но поставям ви го като домашна работа. Това беше шаблона Factory. Очаквам ви в следващия урок.